Богородични заговезни всяка година са на 31 юли. Те бележат последния ден преди така нареченият Богородичен пост, който продължава до 15 август. На днешният празник църквата позволява да се ядат блажни храни, месни ястия и млечни продукти, след което в продължение на две седмици каноните повеляват миряните да постят. Поста без вглеждане в собствената си съвест, без изпитване на собствената ни съвест, е просто само една диета. Човек винаги, когато реши да предприеме нещо, той предполага какво желая да постигне. По същия начин е и поста. Това е за спасение на човешката душа. Всеки сам преценява как трябва да подходи и да постъпи. Нищо на сила не може да стане. Както всеки пост, дава ни се възможност всеки човек да се вгледа в себе си, да изпита съвестта си, да се подготви достойно, за да може да приемем с чисто сърце празника Успение на Пресвета Богородица. Богородичният пост е един от четирите многодневни периоди на молитва и въздържание през годината. В първия ден на поста в храмовете се прави водосвет, а от 1 до 13 август на вечерните служби се услужва Богородичен молебен. 2 август заедно с белоградчишкият епископ Поликарп, викарий на Софийският митрополит и патриарх български Неофит, заедно ще отслужим вечерня с молебния канон към Пресвета Богородица, както гласи един стих от канона: с песни да възпеем владичицата, майката на света. Най-строг е постът в понеделник, сряда и петък. В тези дни църквата препоръчва консумацията само на сурови плодове и продукти и неготвена храна. Богородичните пости приключват на 15 август, когато се отбелязва един от най-големите християнски празници – Успение на Пресвета Богородица.